Сега време за коментарите в студиото. При мен са Харалан Александров, социален антрополог, и Бойко Станкушев от Антикорупционния фонд. Здравейте, господа. Господин Александров, Борисов пое отговорността. Изненада ли обаче другите играчи? На практика вчерашното му обявяване на кабинет и на министър-председател значи торпилиране на преговори. Ами трябва да ги питате другите играчи. Не знам дали са изненадани. Според мен това е такъв силен политически ход. Много ясен партиен профил и експертен, разбира се, което не е трудно за партия, която толкова време управлява. Те разполагат с такъв потенциал кадрови. Всъщност, в някаква степен е половината от членовете на този проект кабинет са били министри вече. Освен това са много така депутати с голям опит и се представиха много добре на изборите. Според мен това е послание както към другите участници в политическата битка, защото ние не искаме да напуснем очевидно режима на конфликт и да влезем в режим на сътрудничество. Това много си личи. Ще е чудо, ако сега стане нещо различно. Но и много силно послание към партията, с която, разбира се, мина през тежки времена, доста бой отнесе, удържа и отново е първата политическа сила. И в този смисъл Борисов дължи на своята партия такъв, точно такъв кабинет, в който да е ясно, че заслужилите партийни активисти с дълъг управленски и политически опит получават това, което в условия на демокрация се полага на спечелилата политическа партия. Работата е там, че ние не сме точно в условия на демокрация, сме в условия на трибализация политическа и на неспирен конфликт. Продължава тази ситуация на игра на тронове, в която всеки е срещу всеки. Силно е нараснала ентропията и нестабилността. Виждате какво се случва, нали, с новите политически проекти. Започва да се разпадат преди да се състояли. И в такива условия на опадък, в каквито живееме вече трета или четвърта година, разбира се, шансовете да се получи за нормално политическо поведение по европейските правила на цивилизованите демокрации, което означава първата политическа сила спокойно да покани останалите партии за подкрепа и те радостно да се включат в този процес, най-вероятно няма да се състои. Нали? Въпреки многократните покани, специално към Продължаваме промяната и Демократична България, които са в насипно състояние в момента, след тежкия погром, който си самоорганизираха според мен, и които, нали, много зор видяха с сложните си отношения с ГЕРБ също. Тези покани звучат по-скоро риторично и призива за отговорно поведение има очевидно, има за цел да изтъкне държавническата позиция на Борисов и на ГЕРБ и безотговорната и така лековата и несериозно отношение към политиката и към държавата на техните, не знам дали дедените партньори или врагове, защото те са и двете. Господин, това е което виждаме. Държавническо ли е поведението на Борисов от вчера с предложението на този мандат? Ами то няма по-толкова да се коментира за неговото поведение, защото след като си първа политическа сила, ти имаш всички видове отговорности да предложиш. Да предложиш министър-председател и някакви министри, които, както и самия Борисов каза, може да не останат точно същите. На този етап той какво прави? Изкарва като кандидат министри в листата много-много добре познати имена. Част от тях, доста голяма част, са реално политбюрото на ГЕРБ. Това са политически фигури. Сега, дали някои са били експерти преди да станат политически фигури или обратно, няма толкова значение. Те вече са свръхразпознаваеми. Широката публика няма какво да се чуди кой кой е. Това е от гледна точка на Борисов като стратег и общо взето почти едноличен лидер на ГЕРБ, правилен ход. Другото, което е полезно за него, че слагайки така ярки представители на основните лобита вътре в ГЕРБ, той си осигурява една допълнителна вътрешна сигурност. Това е много важно, защото виждате в същото време процесите в ДПС, например, които са много внезапни и изненадващи, сочат, че едва ли ДПС е била партия, която е съществувала до момента в така достатъчна вътрешна синергия и баланси. И там можем да очакваме още изненади. Тъй като всичките тези хора си имат самочувствие, авторитети, биография, имат регионално присъствие силно, имат интереси, корпоративни, за тях стоят интереси, стоят
външни в някои от случаите интереси. Точно за това искам след малко да говорим за ДПС. Въпроси към двамата. Какво означава сигналът с номинирането за министри на хора като Теменушка Петкова и Делян Добрев, например? Знаем, Теменушка Петкова беше изключително критикувана заради изграждането на Турски поток, загубата на пътната карта, която после се появи. Делян Добрев също доста сериозни атаки срещу него. Не е загубена, те просто не искаха да покажат. Нали? Там съществува да някаква версия, че е била засекретена от специалните служби. Сигнал към партията ли е господин Харалампов? Сигнал към обществото ли е? Сигнал към това да покаже, че ето вие се опитахте да ме ударите, нищо не доказахте и аз отново съм тук. Да, сигнал, съвсем ясен сигнал, че той решава кой ще бъде министър и съобщава на практика края на тази немощна псевдореволюция, която беше организирана преди вече станат 4 години, която доведе до стабилизация, до провал на големите европейски проекти, забавяне на членството в еврозоната, в Шенген. Нали, това е резултата. Намеренията бяха добри, най-вероятно. И разбира се, отваря широко вратата за засилващо се руско влияние. Това е ефекта от ситуацията. Политическата система е, да не кажа, в насипно състояние, но в дълбока криза. И в тази ситуация Борисов е в позиция да каже: аз бях прав, вие сгрешихте и се провалихте, и затова аз предлагам такъв кабинет, какъвто счита за необходимо, и това е, разбира се, проява на политическа сила. А страшно интересен въпрос с ДПС, между другото. Аз буквално до онзи ден вярвах, че ДПС е другата много консолидирана партия, която е, не, така да се каже, съвършено хомогенна, абсолютно иерархично подредена, с безспорно лидерство, много, много видимо, нали, особено напоследък. Оказва се, че може би не е точно така, но аз наистина не знам там какво става и не мога да... Не съм компетентен. Какво става, господин Станкушев? ДПС, знам, че едва ли може да говорим като вътрешна информация, обаче сигналите от страна Делян Пеевски към Ахмед Доган са доста силни. Продължавам да смятам, че в обществото едва ли има хора, които могат да повярват въобще, че някой посяга на хората на Ахмед Доган в партията. Не мога да повярвам, че първопричината за тази чистка и размествания са някакви геополитически различия. По-скоро това са сблъсъци между различни групи, които отстояват интересите на отделни бизнес лобита, чисто корпоративни. Няма какво друго да е. Обаче начина, по който е структурирана ДПС още от деня, в който е създава Ахмед Доган, е такъв, че в тая много строга иерархизация и абсолютно спазване на партийната дисциплина, както и виждаме десетилетия наред явни признаци на омерта, там не се говори за нищо, абсолютно. Случиха се доста неща и в предишните години. Знаеме как се сменяха лидери, драмата на Лютви Местан, знаеме... Винаги отзад беше Ахмед Доган. Карадея, който беше много стабилно стоеше, обаче го отсвириха абсолютно. Няма каква да е друга причината. От тук може да произлезе с оглед на бъдещата математика, която предстои утре, може да някакви малки изненади могат да изскочат. В смисъл, че не е чак толкова дисциплинирано и хомогенно ще е поведението на ДПС в деня, в който се избира новото правителство. Тоест, вие очаквате да има разнопосочен вот? Ами най-малкото аз съм убеден напълно, че вътре има хора с други нагласи. Ама дали ще дръзнат да не се подчинат на лидера, в случая Пеевски, това не мога да ви кажа. Тук най-интересно е, и той Харалан се занимава отдавна с тези работи, като един от най-старите изследователи на общностните в смесените райони. Какво става в момента в главата на Ахмед Доган? Той няма как да е щастлив от това нещо. Защото тежко унизени са някои от неговите най-приближени. Това са хора, които са, както те обичат да казват, са извървяли заедно пътя още от, нали, преди 90-та година. Господин Александров, унижен ли е Ахмед Доган? Не мога да зная, защото не го познавам и нямам достъп до него, но това, което знам, изследвайки общностите, които формират... Менталитета на общностите тук е специфичен. Там има дълбок почет към този човек. Той е със статут... Не искам да използвам така негативно конотирания термин личен култ към него, но е нещо такова. Нали? Те го смятат за пейгамбер, те го смятат за човек, който е със специфична свръхчовешка мъдрост и респективно власт, който
държи изключително сложната картина на света в ума си, който периодично я актуализира през тези леко загадъчни и така мистериозни включвания, които имаше навик да прави. Мисля, че по Коледа обича да пише такива писма до хората. Те седят и очакват да чуят насоки от своя лидер. Тоест там иерархията на лидерството и на мъдростта съвпада. Нали, това е иерархичен свят. Той е точно обратния на хоризонталния свят, в който напоследък живеем, особено на социалните медии. Там е ясно, че има, знаеш, човек, който е нещо като старец от планината Мъдрец, който държи старейши картината за света. Повече. Не просто стар, но мъдър, който има огромен персонален авторитет. И фактически, ако този авторитет не бъде там, ще изчезне духа от тази структура организация. В този смисъл и към двамата, как да кажа, това недостатъчно уважение отношение като към старейшина от страна на избирателите на ДПС в Турция към Делян Пеевски ли доведе до той е сравнително по-нисък вот и може да се случи същото вътре в страната? Вижте, в нашата изселническа общност в Турция, българските турци, отдавна зреят процеси, които не бих могъл да определя като полезни за консолидацията и хомогенното поведение на ДПС. Там отдавна има отлив. Там отдавна се забелязва засилване на влиянието на една нова млада вълна български турци, които са високо образовани, включително в елитни западни университети. Почнеш от Холандия, Лондон, Германия, свършиш в Съединените щати. Това е поколение, което част от тия хора не са били родени по време на промените 89-90 година. Това не може да не се отчита и затова има известен отлив. От друга страна обаче да допълна с едно изречение, това, което преди малко говорихме с Харлан за авторитета, нали? Той обожествява на Ахмед Доган. Всички, които са застанали срещу него, от линията, първата линия на партията ДПС, са изхвърчали страшно и нямат никакво бъдеще. Водят от политическа гледна точка едно доста жалко и нищожно съществуване. Няма човек, който да е посочен от Ахмед Доган и да е напуснал било уж доброволно, било да е просто изключен и неизвернат, който да е преуспял и да е щастлив в годините след това. И освен тук ДПС... е разковничето за вътрешните процеси, които предстоят в ДПС. Важно е в контекста на темата, защото все пак те ще гласуват. Освен ДПС имаме една друга партия в парламента, най-новата партия Величие, за която в началото, когато влизаш и когато беше още сравнително доста непозната за публиката, смятахме, че има един такъв лидерски вожд, лидерско отношение към говоря за Ивелин Михайлов. От тази сутрин разбираме, че тази партия на практика е на предразпадане. Тя половин Величие вече. Говорим за нещо страшно обаче. Този човек каза, че е заплашен с убийство. На първо място, без да, разбира се, ние не знаем дали е истина, не очакваме записите, които той обеща да пусне сутринта пред колегите от Здравей България, но за какво говори толкова скоростното разпадане на такава партия? По-скоро за влияние на други политически играчи вътре в страната или за междуличности техни отношения? Има голяма опасност да влеземе в теория на конспирацията, като тук може би трябва да кажем, че голяма част от хората, които подкрепят и гласуват за Величие, живеят в този свят на конспирациите, който по някакъв парадоксален начин започва да се трансформира в реалността. Това е тъжното, че нали, да вярваш в конспирацията все още не означава, че тя не съществува. Имаше много големи надежди, много хора, поне тези, с които аз успях да говоря, като посетих на място впечатляващия поред, който са, те си имат замък там и цяло село, мисля, че всички го видяха, аз го успях да го видя наживо. Това е някаква ретроутопия, която за мен е възможна, защото българите масово имат усещане, че е мутнето бъдещето. Дали е с основание или не, много дълъг разговор. Така или иначе, повечето хора не вярват, че от тях зависи нещо в свързано с обстоятелствата на живота им. И когато в една общност имаш такава степен на обезвластяване, нали, всички са убедени, че важните решения се взимат някъде другаде, в Брюксел, в някакви тайни от такива глобалистки кръгове или просто от някаква местна или глобална олигархия, това е кошмарен свят, нали, свят, в който демокрацията на практика е фасада. Има много основания да се вярва в това, за съжаление, и така ли, но когато ти отнето бъдещето, това е което аз видях, разбира се, то е само хипотезата, не го назовават по този начин, хората имат нужда от някаква
топори и котва в хаотичния и несигурен свят, я намират миналото. И мисля, че те са създали такава котва. И мисля, че това е една от причините. И няма да изчезне, разбира се, това настроение. Ще се появяват други такива спасители. И в този смисъл, този много бърз разпад, който видяхме, показва колко нестабилно и несигурно е тази търсене на на времеубежище, да цитирам Георги Господинов, защото мисля, че нещо такова, само че то е материализирано. То не е просто изфантазирано, а фантазията е въплатена в средновековен или такъв романтизирана версия на средновековния свят, където хората за миг могат да се почувстват сигурни, защитени и някакси заедно да се въобразят като общност. Аз ги наблюдавам доста от време и съм изчел поне едно стотина вестника от тези, които те издаваха назад във времето. Горе-долу се ориентирам в техните послания, пропаганда също доста отдавна. Това е просто ефекта на упоритата, тъпа, гибелна чалгаризация на България. Нали, все повече хора, това е много странно, в една европейска страна, нали, вярват и им се иска да вярват, че ние трябва да сме на три морета, че българинът е най-висок, най-як, че българското знаме е най-дълго и най-високо. Това са едни компенсаторни прояви в съзнанието на все по-голяма част от хората и това е експлоатирано да се появи този бирток, който аз не мога да нарека партия. И затова не съм никак изненадан от тия сътресения вътре. Но тук, ако трябва да бъдем наистина да се опитаме да анализираме това нещо, като граждани, вие като колега журналист, най-добре е да попитаме веднага при такъв тип действително жестоки заплахи, за които чухме, би трябвало вече господин Сарафов да се самосезира, да е предприял някакви действия, защото не става дума, че един пъдар е напсувал и на майка и иска да стреля с ситно джепане по някакъв, който му е влезал в лозето. Става дума за заплаха срещу действащ народен представител. Нали? Или представители. И това фактически става между два субекта вътре в българския парламент. Това е интересният момент. Добре, много ви благодаря. На гости ни бяха Харалан Александров, социален антрополог, и Бойко Станкушев от Антикорупционния фонд. Опитахме се да разгледаме политическата ситуация ден преди гласуването, най-вероятното гласуване утре на предложението на ГЕРБ-СДС за правителство на малцинството. Реклами, връщаме се след малко.